Вау, Джей Усо спечели мъжкия Royal Rumble. Това е нещо, което никой не го очакваше. Накрая останаха Джей Усо и Джон Сина. Казах си, Джон Сина печели, няма какво друго да стане, но ми мина през главата, докато бяха двамата на ринга. Викам, колко брутално ще е, колко яко ще е публиката да избухне, ако Джей Усо спечели. Първоначално си казах, най-вероятно ще получим Коди Роудс срещу Джон Сина, който също би било брутален матч. Но не, Джей Усо спечели мъжкото меле и най-вероятно матча за Мания, тъй като не вярвам да предизвика Коди Роудс, той ще предизвика Гюнтер и може би най-накрая, след толкова много неуспешни опити, Джей Усо ще стане световния шампион в тежка категория. Невероятен ръмбъл, много ми харесаха и 4-те матча. Наистина, ентертейнмента, качеството, мачовете, продължителността на някои от връждите, които показаха. Това между Сет и Роман беше невероятно. Сет Ролинс най-накрая мисля, че търна хил, но наистина хил. До сега беше нещо като твинър, сега търна хил и нещата се завръзват още повече. Просто невероятен ръмбъл. В женския ръмбъл видяхме Шарлот. Шарлот спечели матча. Очаквано, тъй като все пак беше рекламирана най-много. Най-много промота имаше, видеопакеджи за нея. И все пак нормално тя да спечели. Логично тя да спечели. Нямаше кой друг да я елиминира от матча. Честно казано, имаше хубави изненади, като Роксан Перес, която влезна под номер 3 от NXT. Мисля, че това е вече официалния колъп, тъй като и друга година е влизала в турнира. Но този път наистина оставаше си в NXT. Била е в Royal Rumble матча, но се връщаше в NXT и не е продължавала кариерата си напред в главния ростър, но мисля, че най-накрая това ще е колъпа и ще бъде в главния ростър. Джейда Паркър, Джордан Грейс, Лаш Легенд, наистина уникални изненади. Видяхме завръщането на Алекса Блис най-накрая. Малко разочарован. Под номер 30 видяхме Ники Бела, защото вече като почнаха да излизат от 20 нагоре, почнах да ги броя на пръсти. Викам, Ная Джакс не е излезнала все още, Шарлот не е излезнала все още. И аз се надявах да видим AJ Ли. Много се надявах за AJ Ли. За жалост не се върна. Беки Линч, не знам защо тя не се върна. От доста време е готова да се върне и да започне някаква вражда. Най-вероятно още не са измислили най-правилното нещо за нея. Може би за това не се връща все още. Джейд Каргил, явно тази вражда с това, кой е нападнал, няма да продължи, тъй като Бианка и Найоми през целия матч си помагаха. Нищо интересно не се случи там. Наистина се надявах и Джейд Каргил да се завърне, да видим някакво продължение, някаква интрига, но нямаше такова нещо. Видяхме също така и Триш Стратъс. Изненада, която лично мен не ме изкефи. Триш Стратъс е Триш Стратъс. Явно са търсили някаква бройка да запълнат. Така че не е лошо попълнение. Хората се изкефиха. След като излезе на Шарлот под номер 27, Джулия под номер 28, си казах, има още две места, Ная Джакс не е излезнала. Със сигурност следващото трябва да е Ная Джакс и бях прав, 29 излезна Ная Джакс. Окей. Викам, сега ще е под номер 30, някакво голямо име ще е. И наистина се надявах да чуя музиката на AJ Ли или на Беки Линч и ми дойде малко разочароващо, че излезна Ники Бела. Не бях фен на това решение, някак си видях, че публиката избухна между другото, изкефи се.
но не толкова силно, както видяхме, примерно когато Джей Усо спечели, как издригнаха, когато Сина излезна, как хората се изкефиха. Роман Рейнс като излезна. Нямаше такова избухване на публиката, когато Ники Бела излезна. Не ми беше... Нямах желание толкова голямо да я видя в матча. Ще видим дали ще правят нещо с нея или беше еднократно. Не ми хареса като изненада. Имах доста по-големи очаквания и Ники Бела ми дойде леко разочароващо. Интересни моменти в самия матч. Изкефи ме Челси Грин, тъй като имаше забавни моменти с нея. Комедийни по-скоро, тя е кралица на това. Няколко пъти се разсмях точно на нейни моменти от матча. Видяхме Лайра Валкирия най-накрая, както спечели титлата, не се е появявала, което е супер жалко. Бързо елиминираха. Имаше някакъв проблем с дрехите, някакъв malfunction, но бързо се справиха с проблема. Алекса Блис не ми хареса, че се появи със стария си образ, излезна с куклата Лили. По-скоро я харесвах много повече, когато беше в нейния Годес образ и се надявах като се върне да бъде точно този образ. Не го видяхме по този начин. Но да, Io Sky излезна първа. Аз, както казах в моя предикт в предното видео, Io Sky казах, че ще спечели. По-късно в нашата игра, в която имаме в Wrestling Tots, смених на Шарлот, защото осъзнах, че след толкова много видеопакеджи няма как тя да не победи и се оказах прав. Това е горе-долу. Нещо по-голямо не мисля, че се случи в матча. Някакви отделни моменти с Максим Дюпри, с Айви Найл, но нищо по-готино все пак. Доста добър матч. Наистина, добър матч. Хареса ми. Имаше хубави моменти. Просто ми липсваха поне завръщане на Беки Линч. Но все пак, имайки предвид, че Шарлот спечели, може би Беки Линч ще да дойде малко в повече. Така че Шарлот Флеер спечели женското меле. Аз предполагам, че сега ще предизвика шампионката в разбиване Тифани Стратън и на Кетчмания ще гледаме Тифани Стратън срещу Шарлот Флеер. А може би на елиминационната клетка Тифани ще продължи връждата си с Ная Джакс. И на клетката Тифани ще победи Джакс. И вече на Кетчмания, въпреки че ще бъде кратък рейн, очаквам Шарлот да спечели, тъй като говорим за Шарлот. Ще бъде интересно, ако Тифани победи, но има още... Няма 3 месеца, 2 месеца е малко до Кетчмания, така че все още има време. Има и друг турнир преди това, така че това ще го обсъждаме, когато му дойде времето. Втория матч DIY срещу Motor City Machine Guns. Също уникален матч. Само да погледна колко продължи, че ми е интересно. 14 минути. Доста продължи. Сравнително добре е времетраенето на матча. DIY запазиха, като победиха 2 на 1. Първият туш беше много готин, тъй като активни бяха Томасо Чемпа и Крис Сабин. Крис се смени, тагна се с Алекс Шели, а Чемпа тръгна да се тагва с Гаргано. Но тук видяхме как Гаргано си дръпва ръката и по този начин рефера ги видя и каза, няма смяна, т.е. все още активния е Чампа. Но по този начин Шели се заблуди, мислейки, че Гаргано е активния в матча и това позволи на Чампа да го тушира, печелики първия туш в матча. Втория туш дойде нормално, смисъл добър финишер от
Motor City Machine Guns, като Алекс Шели тушира Гаргано. И изненадата в края на матча The Street Profits се завърнаха, като първо с Кръчес, как беше на български, момент само да го проверя. Кръчес, патерици с патерици. Нападнаха първо Motor City Machine Guns, без да може съдята да го види. И това позволи отново Томасо Чампа да тушира Алекс Шели, печелейки матча, запазвайки титлите, но след самия матч Street Profits нападнаха с тези патерици и прибиха и DIY. Като това ще е враждата, която върви напред. Беше много епично на момента, защото Street Profits са доста добър отбор и не са били нито шампиони, нито са участвали в добра вражда скоро. С нетърпение очаквам да видя какво ще измислят. Малко несмислено ми беше, че въпреки че не са ни показали, най-вероятно, когато DIY спечелиха титлите от Motor City Machine Guns, нали, матчът трябваше да е Motor City Machine Guns срещу Street Profits и някой в бакстейджа нападна Street Profits и DIY ги заместиха. Нали, най-вероятно DIY са ги нападнали, но никой официално не показа някакъв бакстейдж клип. Нали, самите фенове да видим, че те са виновниците, но все пак смятаме, че това са те, че DIY нападнаха Street Profits. Какво можеше да се случи? За мен нямаше логика Street Profits да костват матча на Motor City Machine Guns. По-голяма логика щеше да има, ако бяха коствали на DIY, на Джони Гаргано и Томасо Чампа. Но това, което ни обясниха след матча, Майкъл Кол обясни, че нали, официално, като Keyfabe, DIY, знаем, че те са нападателите на Street Profits и самите Street Profits искат да отнемат титлите директно от DIY. Т.е. искат да враждуват с тях. И помагайки им да спечелят сега, това им позволява шанса да им отнемат след това титлите директно от тях. Това звучи малко объркващо или може би аз не го обяснявам толкова добре. Но най-вероятно и трите отбора ще са замесени във вражда от тук нататък, което е страхотно, защото са страшно добри отбора и двата и мачовете, които ще правят, ще бъдат наистина много готини и уникални. Този матч беше наистина уникален. От началото до край екшена беше нон-стоп. Не видяхме нито едно забавяне, като нали, хедблок или нещо по... Както повечето мачове, единия отбор да обработва единия от своите опоненти по-дълго време, да го имат този вид забавяне, не през цялото време беше екшън, хвърчаха насякъде, беше уникално. Това с този матч, правилно, че DIY запазиха. Ще видим нататък какво ще се случи. Пак казвам, очаквам да бъде скандално добро. Коди Роудс и Кевин Оуенс също направиха уникален матч с стълби. Видяхме, показаха как и двамата се мразят. Имаше там в самия матч самия матч беше малко по-бавен, но имаше готини моменти. По едно време, не знам точно името на хватката, нали, беха на търнбъкъла Кевин и Коди. Нещо като Brainbuster, не баш. Му направи самия Кевин заби Коди в една стълба. Излезнаха главни менеджери, рефери, лекари, почнаха да ги гледат дали ще продължат матча, дали ще позволят да продължи този матч. Естествено ще продължи.
излезна Семи Зен, който беше доста разтревожен и за двамата. Очаквах тук да видим някаква намеса на Зейн, която да коства мача на един от двамата, но не видяхме такава. Между другото и в предния матч на за отборните титли очаквах някаква намеса на Pretty Deadly, но също не видяхме такава, но пък все пак Street Profits се намесиха, което е достатъчно добре. Да се върнем към матча на Коди и Кевин. Това, което ми хареса най-много, към края на матча, просто Коди вече му писна да бъде добрия, безопасния, изкриви си доста поглед да разкървави Оуенс. Бяха се качили на коментаторската маса. Кевин беше тръгнал да му прави... Пак, не ги знам името на всички хватки. Тази хватка, с която изкара Ортън от няколко месеца. Някакъв вид пайл-драйвер. Роудс контрира. Направи му, мисля, че Алабама слам върху една поставена стълба между ринга и коментаторската маса. Изглеждаше супер болезнено това нещо. По такъв начин Оуенс падна, че главата му все едно остана заклещена между стъпалата. Видях пак, че всички съдии, дори главният менеджер на разбиване тръгна да прави този сигнал Хикс, все едно имаме някаква реална контузия и направо посочи на Коди, отивай да взимаш щитите, за да може мача да приключи. Но предполагам, това е всичко някакви сценарии, тъй като веднага след това Коди отиде, качи се на стълбата, свали титлите, спечелвайки мача и запазвайки Undisputed WWE титлата. Другото готино нещо след мача, нещо, което до сега не сме виждали от Коди Роудс в неговия образ, как докато лекарите преглеждаха Оуенс, опитваха да му извадят главата от стълбата. Прочетох, по устни, Коди какво каза, добре ли е, кажи му, че съжалявам, но продължи да празнува доста нехарактерно за неговия характер. То не за неговия характер, ми за неговия образ, който е. Въпреки че Кевин изглеждаше в доста лошо положение, той се качваше на всички търнбъкали, дигаше и двете титли, радваше се на победата. След това уж тръгна да си ходи, но се върна, качи се на коментаторската маса и потъгъла, който снимаха. Коди беше... Виждаше се как Кевин е долу, Коди е над него с двете титли и някакси по този начин подсказваха, че има огромен шанс Коди да търне хил, което е много готино, защото ако неговия рейн като шампион продължи, този фейс образ, този добър образ наистина започва да се изтърква и един хил образ, един образ на злодей и Коди да продължи да бъде шампион, би бил много интересен, нещо ново, с което да използват самата картинка, как Коди държи двете титли над Оуенс, който е припаднал, който е в несвяст. Беше супер извън образа на Коди. Нещо, което един добър човек не би направил. И ще видим от тук нататък какво сегва. Но сигурност беше интересен енгъл, интересен такъв мини сегмент след матча.
И отново се връщаме на победата на Джей Усо в кралското мъжко меле. Според мен никой не го очакваше точно Джей Усо да спечели, имайки предвид колко големи имена бяха в матча. Един от топ мейн евентарите на компанията в момента, Роман Рейнс. Джон Сина, въпреки че е парт-таймър, беше един от фаворитите да спечели. Дрю Макинтайр, Сет Ролинс, CM Punk. В смисъл, имената бяха големи имена, мейн евентари, като който един да беше, ако беше спечелил от тях, щеше да бъде достатъчно интересно. Аз не очаквах Джей Усо да спечели. Това дойде като огромна изненада. Готина изненада, честно казано, защото финалната двойка Джон Сина и Джей Усо, нали, няма как Джон Сина още при първия си опит да успее да стигне до матч за титлата. Това сме го говорили доста пъти, сме го обсъждали, как ако самата история на Джон Сина през тази година е как той стига до тази заветна 17-та титла, трябва по по-трудния начин да стигне до нея. Би било доста лесно и не характерно, ако още в първия си матч, и то някакъв да е кралско меле, го спечели, за да стигне до главния матч на Кетчмания. Въпреки че един хил Коди Роудс срещу Джон Сина би бил уникален матч. Наистина страхотен матч. Просто накрая като ги видях, викам, мале, ако Джей Усо спечели, все още не мога да повярвам, че това го направиха. Самия матч започнаха Рей Мистерио и Пента, Чад Гейбъл, Кармело Хейс, след това излезна. Но много съм... Не ми хареса това, че Кармело Хейс беше първият елиминиран от матча. Не стига, че губи в разбиване. Човекът е супер добър. Има харизма. Много добър е в ринга, готини промота и в момента просто му дават гарбич. Не го правят абсолютно нищо, както е LA Knight. Откакто си загуби щатската титла, нали, нищо не правят с него. Не мога да коментирам, че Шинска Накамура най-накрая след може би 2 месеца реши да се появи, даже какви 2 месеца, сигурно 4 месеца. Но както спечели титлата, реши да се появи. Той тогава не се е появява, откакто спечели щатската титла, което все още за мен е супер малумното нещо, което можеха да направят. Тогава Кармело Хейс отпадна първи. Безумна простотия. Другото интересно нещо, Тозала трябваше да излезне под номер 8, но тъмън отпадналия Кармело Хейс го нападна в гръб на рампата, когато излизаше. Вкараха Тозала в горила позишън, където са там трите Хикса и другите, които водят шоуто. И трите Хикса пита, може ли да продължи? И те му казват не. И той трябва да намерим друг, който да вземе неговото място. И изкараха I Show Speed. Като идея готино, защото беше забавно на момента, готина енергия имаше това нещо. Дори успя да елиминира един човек. Чакай да погледна реално кой успя да елиминира. Speed. Дали го пише някъде? Отис. Заедно с Брон Брейкър успяха да елиминират Отис. И след това директно беше елиминиран от Брон Брейкър. Което беше достатъчно забавно и просто за този момент Шеймъс беше в доста добра форма, добре се представи.
Джейкъб Фато отново изригна. Супер добър е, много добро представяне направи. Видяхме шампиона на TNA Джо Хендри. Не съм го гледал, просто му знам музиката и ми стана смешно, като го видяхме, се изкефих и на неговата поява. Беше също готина. И когато почнаха да излизат вече големите имена, беше страхотно. Под 23 излезна Джон Сина. След това 24 CM Punk. След това излезна и Сет Ролинс. Самата емоция тогава беше скандално яка, защото си мислиш, че най-големите мейн евентери излизат и на момента си мислиш, че най-вероятно един от тях ще бъде евентуалният победител. След това излезна Доминик Мистерио, който това беше много готино измислено, защото напукна всички готини имена, които излезнаха. След това излиза някакъв, който повечето хора мразят. Така че мисля, че това имаше голяма логика да го направят. Мисля, когато са го обсъждали, са били, да, нали, след като излезнаха всички тези Сина, Пънк, Ролинс, хората ще очакват още по-големи имена да излизат, ама дай ще ги избазикаме и ще пуснем Доминик, за да го свиркат, тъй като имената преди него са били доста по-големи и хората са ги очаквали. Под номер 30 излезна Логан Пол. Аз даже за него бях и забравил, защото когато тръгна отброяването за номер 30 бях кой ли ще влезне под номер 30 и още бях забравил, че Логан Пол беше се обявил за матча. И като излезна, не бях разочарован. Бях окей. Мисля, по-голямото разочарование ми беше, когато излезна Ники Бела. Тъй като имах други очаквания за Логан Пол, тъй като вече всички интересни и кичисти бяха в матча, не ми пугаше чак толкова кой ще влезне под номер 30. Видяхме след това Роман Рейнс и Сет Ролинс. Това е нещо, което лично мене много ме изкефи, защото пак казвам, мен ми харесва история, която се вижда продължителност в нея. Нещата, които се случват, да не се случват просто така, да имат някакви последствия. И все още виждаме как Роман Рейнс мрази Сет Ролинс след толкова много години. А за тези години доста рядко са имали мачове едно в едно. Един от тези, даже да не единствения, беше преди няколко години точно на кралското меде, където Сет Ролинс спечели чрез дисквалификация. Матчът беше за титла. Роман Рейнс вече беше шампион в своя Tribal Chief образ. Със сигурност един такъв матч между тях на Catchmania би бил огромен. Двамата се размениха доста удари, един друг се опитваха да се елиминират и в крайна сметка CM Punk елиминира и двамата. При което, нали, аз бях за Пънк, бях заложил за него, не бях се сменил на предикшена, все още смятах, че CM Punk ще спечели, скефих се когато ги елиминира, но веднага след това Логан Пол елиминира Пънк, което беше абсурдно. За втора година подред CM Punk не печели кралското меле, но със сигурност това предизвиква още по-голям интерес в мене, тъй като това е част от историята. Как Пънк иска да стигне до главен матч на Мания и все още не може. И да видим от тук нататък каква ще бъде неговата реакция и по какъв начин ще опита да спечели. Малко наивно, сега като вече е свършило шоуто, си мисля колко наивно от моя страна да заложа на Пънк, защото за да стигне до главен матч, той ще използва тази услуга от Пол Хейман, която
той му дължи. И явно това ще е главната история, как Пънк стига до главен мач на Мания чрез тази услуга на Хейман, т.е. няма да спечели мелето, както и стана. Логан Пол елиминира Пънк и в ринга останаха трима, бяха Джей Усо, Сина и Логан Пол. По-интересното нещо се случи извън ринга. Сет беше обезумял, че е елиминиран и то най-вече от Пънк, но си го изкара на Рейнс, като два пъти му направи кръп стомп. Първия път беше върху самия пот, но втория път беше върху металните стълби около ринга. Сбиха се след това и с Пънк и със сигурност историята на тези тримата към Кетчмания ще бъде супер интересна. Сет, Роман, Пънк, нещата там са страшно интересни. В ринга Сина елиминира Логан Пол и както вече го коментирах, останаха Джей и Сина, като имаха размениха се няколко хода и в крайна сметка Джей елиминира Джон Сина, спечелвайки неговото първо кралско меле. И наистина очаквам Джей да предизвика Гюнтер и най-накрая на Кетчмания Джей да победи и да стане световен шампион в тежка категория. Ще видим кой ще предизвика Рия Рипли, като все още очаквам това да бъде Ио Скай, която може да спечели елиминационната клетка на следващия турнир. И още по-интересното, кой ще предизвика Коди Роудс на Мания. Даже в момента не съм го мислил и не мога да предполагам. Така че със сигурност ще гледам с интерес, за да разбера. Това е от мен. Това е моето мнение за тази годишното кралско меле. Един турнир от 4 мача, като нито един от тях не беше слаб. И 4 мача бяха супер силни, супер забавляващи и шокиращи. Най-вече мъжкия матч. Това е от мене. Харесайте клипа, абонирайте се за канала и ще се видим в следващия такъв.